Здравейте хора, това е новия епизод на Виц Батъл, надявам се да ви хареса. Специално на вашето внимание, това е Юли, един мой много добър приятел. Някога бяхме колеги, впоследствие останахме приятели. Приятели. Това е пак някаква нова форма. Приятелство. Но с кефа, че успя да се включиш между другото, защото от край време исках да направим епизод с тебе. Юли. И си се блича фанелката вече. И цяла надежда откача. Не само да не живял си в други квартали, да. Поздрави за всички. Поздрави за всички квартали. Да. В TikTok качвам избрани вицове, за да не ги страйква самата платформа. Всички вицове от епизодите може да ги гледате само в YouTube канала, така че отидете и се абонирайте и по този начин ще подкрепите това, което правя. Също така, новия мърч, който може да видите отзад е на лице. Трябва да влезете в линка в описанието, за да може да разгледате и да видите още какви други неща има. Всеки, който иска да се подвизава с мърч на Хили ми се, е добре дошъл. Това ли? Не. Добре. Нямах се да има още, не съм готов. Не съм готов. В киното цял департамент са го кръстили на някаква мебел. Гардероб. Приятно гледане. Е, много добре стартирахме, между другото. Така ли? Дано да не е фал старт. Здравейте хора, аз съм Джем. И аз съм си Юли. Вие гледате Виц Батъл номер 42. Какво готино число. Бабата, мале, забравих да изключа ютията, ще изгори къщата. Дядото, не се бой, нищо няма да изгори, аз забравих чешмата. Това брои ли се, трябваше ми прави? Значи, откакто взех ипотечен кредит, спа като бебенце. Буда се през 3 часа и рева. Казвам ти, че не е смешно. На ръба. Ама защо смеш тогава? Значи, защото имам 2 ипотечни. Тя беше толкова ядосана на съпруга си, че не можа да го дочака и започна скандала без него. Лекар към пациентка. Мъжът ви нещо не ми харесва. И на мен, ама децата го обичат. Гърдите твои ли са? Почти остават ми още 2 вноски. Тоест, те са на банката. Тъщата към зетя. Много добро момче си бе, ама много вода пиеш сутрин. Блондинка пада в улична шахта. Отупва се, оглежда се и казва: добре, че не беше затворена, че нямаше как да излезе. Че ми стросеш за твоята реакция, въртле. Ама представя си как верно си ми вижда дупката отгоре и ми казва: слава Бог! Нощи се легнах в 22 часа. До 3 часа не можах да се нарядвам, че съм си легнал толкова рано. Толкова. Добър ден, аз съм класната на вашия син. Той много си измисли и лъже. Вярваме ви, ние нямаме син. Дебиле, няма е го. Много е тъпа, ма. Ти си ми изневерила. Помислих, че си ме зарязал завинаги. В дискотека сме, ма. Бях до туалетна. Мъж казва на жена: когато не си в настроение, трябва да ти обръщам повече внимание или да не те закачам въобще. Да. Две бълхи карат колело. Едната спряла и другата пита: що спряла? Влезна ми муха в окото. Моята жена е моята сила. Другите жени са моята слабост. Когато разбрали, че бързият влак между София и Бургас стига за 8 часа, китайците били силно впечатлени от размера на България. БДЖ, най-добрите в страната. Поне други. Изядох 6 кюфтета да не е на гладно лекарството. Какво лекарство взимаш? Е, капки за уши? Във фитнеса на колелото и тренера ме пита: що не въртиш педалите? Е, но надолу съм. Любов е когато заедно цепите дърва, па ги наредите, па хванете една и съща цепеница, па се погледнете нежно, па оставиш тя да я вземе. Любов ли бе? Той оставиш тя да я пренесе. Тя да отлее почта. Да гледат си в очите, докато бъркате бетона. Ще ти покажа целия свят, каза фризьорката и ми отряза бритона. Влиза гола жена в бар и казва на бармана: чаша уиски. И какво сте ме зяпнали? Не сте ли виждали гола жена? Барманът отговаря: просто си мисли откъде ще извадиш парите. Щом говори толкова много, не е от устата. Теб нещо друго, освен парите, въобще интересуват ли те? Да. И какво? Къде са?
Не ми е слаб ангел, Василия, ми е дявола. Кой не го знае него, значи е пропуснал. Нищо не знаеш. Много епични партията, бих казал. Много епични партията. Всеки, много който трябва фотограф, задължително трябва да се свърже с него. Аз ще му оставя линк в описанието. Просто е задължително. Да. Тъл нея с под 300 буркана лютеница да не ми пишат. Мога да те намеря. Имам приятели хакери, ей. Та, това беше епизод 42, хора. Надявам се да ви е харесал. Мен ми беше изключително забавно. Ако трябва да съм честен, между вицовете се хилях повече, отколкото на вицовете. Надявам се, защото и на вас. Тъпи вицовете. Това ти беше най-добрия вицове. Да, много ме кеви. Ако някой иска да поканим Юли отново във вицовете, да пише, искаме Юли отново. Също така, новия мърч, не забравяйте. По този начин подкрепяте канала и това, което правя. Разгледайте, харесайте си нещо и бъдете част от Виц Батъл обществото. Едно плодово фрапе, моля. Ягода или малина? Кое е по-хубаво? Малината бира. Сине, тъп си като ей тая маса. Тата някой чук. Зарежи, аз ще отворя. Разказваме тъпи вицове, но през другото време сме забавили. Това е диагнозата. Да.